Минавали оттам, са убили народът на Хешбон и са слезнали по долината, докато са стигнали до голямото дърво, което се вижда там. И там са поискали вода. И тогава Мосе говори с камъка и не потечи водата от камъка или от скалата и се ядосва и удари скалата с пистона си 2 пъти. Потече водата. Може да видим, че има като оазис сега. Да. Защото до сега водата тече оттам. Това са пак гробници на богати хора, защото ще бъдат огромни фасади. В тази страна ще видим по-малки гробници за нормални хора. На тях има пирамиди. Всеки пирамид означава един човек бил погребен вътре. Колко пирамиди има отгоре, толкова народ имало отвътре. Има половин пирамида, който означава и дете. После ще видим амфитеатъра. Амфитеатъра бил задълбан в скалите, който означава, че бак от набатеците. Да. Да ви снимаме ли? Снимаш ли? Затварям пътя. Само с такса. Който плаща да минава. Тук сме вече. Аз съм по пътя на връщане. Представяш ли сега голямо група колко жени, колко пикат, а? Да се радваш, че сме малко.
Айде, ела. Айде, ела. Пс, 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 пс. Ела. Ела, де. Ела, айде. Айде, ела. Пс, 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 пс. Кате. Така, с фонискам. И ми се превземай.